Абонирай се за Китунс и нека безкрайното забавление да започне! Будна съм. Аз бях заспала. Важно съобщение. Тейлър иска да ни види възможно най-скоро. Да вървим. Да вървим. Будна съм. Будна съм. Това, което исках да ви кажа е, че ни записах на най-важното танцово състезание на света. Светът на танците на пет. Не. Какво? Просто не обичам да танцувам. И аз също. Нямам добър музикален слух. Но светът на танците на пет не е нормално състезание. Това е най-важното танцово състезание за любимци. Но ние просто не искаме да участваме. На състезания ти си малко... нахъсана. Малко... винаги трябва да спечелиш. Винаги, винаги. Вярно е. Да, и това ни прави много нервни. Не винаги трябва да печеля. Е, обикновено е така, но не и сега. Искам да се забавлявам и да ни е приятно. Не трябва да сме на първо място. Моля, моля, моля! Съгласна. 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 Ето ни, любимци, сме с чар с най-бляскава коса. Приятелки верни с стил, готови за приключения. И пет, и пет, и пет, са тук при нас. Заедно смели, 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 красиви. Нова коса. Светът на танците на пет. Чуйте ме, какво става? Ако искате пръчка и косата ви да лъска, хайде бързо, без много глъчка. Маши, сешуари и плаш в обед. Елате тук пълен напред. Може ли да попитам какво правиш? Рапирам. Салонът за красота на Фабио планира да привлече повече клиенти чрез рап. Рапът вече е демоде. По-добре направи промоционално видео с хубава музика и снимки от салона. Аз имам няколко идеи. Няма начин. Стилът ми е крещящ, блестящ, растящ и наистина преуспяващ. Да, и доста разочароващ. Съгласен. Всички ще направят видео и най-доброто ще спечели. Момичета, чудесно, браво! Това е правилната посока. Ако продължаваме така, ще победим. Знаех си. Каза ни, че наградата не е важна. Освен това, тази музика изобщо не ме мотивира. А и също така, вече се уморихме. Добре, добре. Вярно е, че най-важното е да си прекарваме добре, разбира се. Но може ли да започнем от начало? Много се радвам, като танцувате. Само една промяна. Този път Жулиет и Гвен малко по-координирано. И Нила старание. Лейди, Джиджи и Алексия изостават със стъпките също. Няма значение. Малко по-малко. Може да получим трето място. Или второ. Иди първо. Не е зле. Какъв кошмар. Тоест, прекарваме си чудесно. Малко кучешко скачане ще помогне. Хайде, 5 минути пауза. Дай седне. Край на паузата. Каква трудна тренировка. Да, ще спечелиш със сигурност. Да! Салонът на Фабио. Много влиятелен. Салон от бъдещето като за кученцето. Сезона за сушене, прически и миене, най-добрите спрейове и бои за коса. Цветове, цветове, вкус, да! С теб е невъзможно да се прави нещо сериозно. И с теб също. Виж, трябва ни страничен съдия. Киара, ти кого хареса повече, мила? Да, Киара, кой е най-готиният сега? Ако искаме второ място, трябва да се засилим бясно. Тейлър, чуй ме, Тейлър. Сега какво има? Просто не мога да се концентрирам с тази музика. Не съм мотивирана. Внимателно, внимателно. Ау! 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 Да вървим, момичета. Горе, няма време за губене. Хап, хап. Хайде, момичета, сега не гледа. Да вървим. Добре, Майя, изгубихме. Най-после! Открих ви! Защо си почивате? Време е за тренировка! Хайде, приятели! Вярвам във вас! Това вече не е забавно. Може да се скрием, докато забрави поне малко за танците. Права си. Към къщата, Гвен. Бързо! Добър ден, приятели! Фабио и Фабия ви представят новия салон за красота. Чичо, изглежда много добре. Да, този кадър е чудесен. Когато сме заедно, салонът изглежда много по-голям. И по-весел. Май открихме начин да рекламираме салона. Какво мислиш, Киара? Да!
беше забавно бягане, забавно! Приятели, мислех, че те са зад мен, но явно аз съм съвсем сама. Дали не прекалих станците? Май да, нуждата ми да печеля развали всичко. Трябва да отида да говоря с тях. Не мога повече. Шш, не викай. Приятели, тук ли сте? Затварям очи и я чувам. И аз я чувам. Всички я чуваме. Тейлър е тук. Тя е! Тя е! Приятели, тук ли сте? Е, май не сте си у дома. Тоест, изглежда сякаш тях ги няма. Ако бяха тук, щях да се извиня. Знам, че съм малко досадна с цялото печелене и губене. Отплеснах се с желанието да спечеля и не разбрах, че приятелството е много по-важно. Иска ми се да знаят колко много ги обичам. Дано да ги видя после. Ами ако те не ми простят, ще съм самотна на второ място. Имаме да спечелим състезание. Спечелим ли, казах? Исках да кажа втори. Вие сте тук? Ти си най-добрата ни приятелка и единствената на света, която така вярва в нас. Отиваме на състезанието, за да спечелим добре заслужено второ място. Ние сме битве! Липсва ни само още един детайл. Хей, Фабио, трябваш ни! Имам решение за теб. Готова ли си, Фабия? Ще ми трябва помощта ти. Разбира се! Виж колко добре танцуват! О, харесва ми! Правиш го чудесно! Тази година ще победим! Тейлър! I love it, Pets! Видяхте ли новото видео, което качих? Стана доста популярно! Ето вижте! Сърце, сърце, звезда, сърце, сърце! Имаш толкова много последователи, че можеш да върнеш модата на бляскавия бретон. Разбира се, аз съм инфлуенсърката Джиджи, най-известната в интернет. Ако изкажа мнението си за бляскавите бретони, може отново да стане специална прическа. Чао-чао, приятели! Какво? Май славата малко и завъртя главата. Ето ни, любимци сме с Чарс най-бляскава коса. Приятелки верни са стил, готови за приключения. И Пец, и Пец, и Пец са тук при нас. Заедно смели, смели, смели красиви. Нова коса, нека блестя. I love you, Пец! Това е Джиджи. Да, моят пост за специалния бляскав бретон е актуален. Съобщение от приятелите ми. Ще отговоря после. Да си инфлуенсър изисква много работа. И така, скъпи последователи, ще имате тази прическа. Гледал съм това видео много пъти и не мога да направя прическата. Получава се нещо обикновено. Това е краят на кариерата ми. Чичо, а ако я направим заедно? Не, това е лично предизвикателство. Може да направим нещо, така че Чичо да си върне самочувствието. Леди Джиджи не отговаря на съобщенията ни, а също не дойде и на йога. Видях я сутринта на крайбрежната и феновете я следваха, снимаха се. Момичета, малко концентрация и сега да направим поза лотос. През последните минути тя посна мнение за абсолютно всичко. Изтощително е! Лейди Джиджи е тук! Лейди Джиджи! Аз не мога да преподавам йога по този начин! Ти дойде! Ние чакахме да те видим. След като не отговаряш на съобщенията ни, мислехме, че си забравила за йогата. Нали, Нила? Бях заета да отговарям на феновете. И след като аз преподавам тук, забранявам телефоните. Разбрали? Добре. Е, докъде бях? О, лотосът. Хайде, момичета. Само едно съобщение няма да се скара. Лейди Джиджи! Хайде, Нила. Не се притеснявай. Знам, но не трябва
трябваше да се сърдя така по време на йогата. Ами ако приятелството ни се развали завинаги? Нила, това никога няма да стане. Няма, ние сме VIP 5. Аз съм добър фризьор. Не съм. Добър съм, не съм. Не съм. Забрави за това, Чичо. Спомни си, кой измисли обърнатите кадрици? Ти! И кой има най-хубавия салон в целия Глам Сити? Ти, ти и ти! Да, аз ще се справя. Няма да се откажа, докато не стане перфектно. Чичо, мога да ти помогна, ако искаш. Няма нужда, мила Фабия, да го направим. Хайде, Киара, ела с мен. Добре. Аз бях малко груба, но това е защото вие просто не ме разбирате. Отхаресване е отхаресване. Без приятелите ми това става малко... скучничко. Сърца, дъжд, сладолед, още за теб. Тъжно личице. Искам на йога с моите приятели. Харесвам всичко, което казва. Винаги е права. И така се натъжавам през йогата. Толкова ми липсва, Лейди Джиджи! Още малко тук и това е. Недовършената прическа на Фабио, за да може като слезеш от мотора, кошмарът да не си личи. Да опитаме. Съжалявам, Фабио, трябва да го кажа. Тази твоя специална прическа не е никак специална. Чичо? Чичо, добре ли си? О, права си, Киара. Прическата е ужасна. Знаеш ли какво, Фабия? Може би видът за специално събитие се нуждае от 4 ръце, за да стане. Ще ми помогнеш ли, Фабия? Ти си най-добрият Чичо на света. Приятелките ми липсват много, а те са просто чудесни и не са спрели да бъдат заедно. Аз бях малко груба с тях, но няма смисъл да си инфлуенсър, ако не споделяш с тези, които наистина много обичаш. Трябва да говоря с тях. Е, момичета, исках да ви кажа нещо. Аз много съжалявам. Нищо не оправдава факта, че не ви послушах или че закъснях за часа на Нила. И аз съжалявам, Лейди Джиджи. Не трябваше да ти говоря така. Няма нищо. Липсваше ни. Обичам ви, приятели. А защо? Липсваше. Си мислите това, което и аз? Да! Приятели! Толкова ми липсваше йогата. Така ми липсваше ти. Това е автентично, ексклюзивно събитие. Кой иска да пробва нашата специална прическа? Лейди Джиджи! Да, Лейди Джиджи! Имаме най-добрата прическа за 4 ръце в целия Глам Сити! Пусни музиката, Гуен! Невероятно! Няма ли да си провериш телефона? Абсолютно не. Наслаждавам се на приятелите си и няма нищо по-важно от това в този момент. Е, явно феновете ти също са научили този урок. Какво е животът? Една илюзия, сянка, измислица. И най-голямото дело е малко. Животът е един сън и сънищата. А, и сънищата са сънища. Момиче, справяш се много добре. Обичам театъра. Бай, хей, виж! Кастинг за котки, мъжка и женска. Това е моят голям шанс. Е, да играеш като котка не е лесно, но ти вече знаеш как става. Да, аз ще се постарая. Мяу! И какво правят женските котки? Те са...
много потайни. Движат се много елегантно. Също са търпеливи. И най-важното... Кучешките ми емоции ме предадоха. Трябва да мога да се сдържам, ако искам главната котешка роля. Трябва да се концентрирам повече. Оу! Мяу! Мяу! Оу! Май трябва да репетирам още. Колко е часът? На какво мирише? Ето ни, любимци сме с чар с най-бляскава коса. Приятелки верни са стил, готови за приключения. Пес, съм тук при нас! Заедно смели сме и сме красиви! Нова коса, нека блестя! Ай, пес! Каква е тази миризма? Беше доста вкусно. Но миришеше странно, нали? Може съсъденов? Не, цял ден се усеща някаква миризма. Вие не знаете, но ние, котките, имаме засилено обоняние. Да, разбира се. С тази миризма не мога да изиграя котка. Хей, Чичо! Мирише странно. Тръбите са запушени. Не искат да проработят отново. Колкото и да ползвам плунжера. Но, Чичо, с тази миризма никой няма да иска да дойде в салона ни. Не се бой, Фабия, ще го поправя. Ай сега! Мирише! Трябва да разберем откъде идва миризмата веднъж завинаги. Но как? Оставете на мен. С моите котешки умения ще разреша този случай. Мяу! Има хамбургер. Тези хора са толкова немърливи. Не виждат ли, че има кофи? Може миризмата да е от хамбургера. Не е лош. Много си е добър. Какво? Аз бях гладна. Хей, шнулата, която носиш. Тук има още една следа. Хайде! Вече се уморих да вървя толкова. Мисля, че идва от там. Не, момичета, точно тази се измъкна. Киара, от тебе! Какво? Това е птиче, Ако. Това ли усеща ми подушва? Приключих! Правя това цял ден! Но заедно ние сме по-силни! Какво е това, Чичо? Явно е косата, която хвърлям всеки път. Какво? Хвърляш косата тук всеки ден? Косата не се хвърля тук в туалетната. Освен това, хъбиш много вода и виж какво си направил! Но вече е поправено! Ужасната съдба! Мяу! Тя се опита да ми... Мяу! Прави номера! Киара, престани да се правиш на тъжна котка! Поеми дъх! Вдишай! Издишай! Аз имам идея! Кариерата ми на котка свърши! Изоставена от собствената ми съдба! Без... Вече не мирише лошо! Трябва да ходя на кастинг! Не мога да ида така! Ако отидем при Фабио? Да! Тук също мирише лошо! Ей, Киара, тръбите са запушени! Киара, какво е станало с косата ти? Так му я нагласих! О, Фабио! Ще ходя на кастинг за ролята на котка в един голям филм, но птица се изака на косата ми и после ви пет се опитаха да ми помогнат и така станах мокра! Ясно! Специална прическа! Сигурен съм, че ще те забележат на кастинга. Ти играеш котка много добре. И диадема с котешки уши.
Много благодаря! Пак заповядай, Киара! И няколко капки котешки парфюм, за да можеш да влезеш в ролята. Супер мяу! Към кастинга! Те са много готини! Ха? Не отново! В кофата, Чичо! Дано да ме изберат! Подготвих се с ваша помощ! Ще се справиш, Киара! Най-добрата си! Да, по-весело! Следващото куче за ролята на главна котка, Киара! Трябва да хванеш птица! Съжалявам! Нараних ли те? Много добре, Киара! Ролята е твоя! Да, получи я! Беше много добра! Благодаря ви! I love you, pets! Момичета, току-що получих преса за коса. Сега ще я изпробвам. Но как се спира? Фю! Добре, че батерията падна. Гуен, ти си върхът! Нашата първа среща заиграе утре. Нека да изглеждаме красиви, става ли? Не ми достигат емотиконите, за да ви покажа колко се вълнувам да ви видя най-сетне. Ето ни, любимци сме с чар с най-бляскава коса. Приятелки верни са стил, готови за приключения. Ви пец, ви пец, ви пец, при нас. Заедно сме ли сме и сме красиви. Нова коса, нека блестя. Ай, ви пец! Клубът на ви пец. Този слайм е страхотен! О! Не! Не, не, не! Ау! Сега как да го махна? Драма! Пак закъснях! Добро утро, Чичо! Тук съм! Здравей, Чичо Фабио! Съжалявам! Аз се спънах и... Спокойно. Най-важното в случая е, че ти дойде да ми помогнеш. Любимата ми племенница. Ами, аз съм единствена. А, наистина? Аз съм тук! Готин скок! Първа съм от всички! Хей! Здравей, Тейлър! Аз съм Гуен. Супер прическа! О, благодаря! Много си мила, Гуен! Приятели, почти съм при вас. Просто се опитвах да си намеря Wi-Fi. Може би вместо Lady Gigi ще те наричаме Lady Wi-Fi. Здравейте, скъпи мои красавици. Стопанинът ми изгори тези кексчета, но мисля, че още стават за ядене. Благодарим. Те са много вкусни. А, радвам се. Най-сетне! С такова нетърпение чаках да ви видя на живо. Есенциал диво пътпъдече яйце. Кухненско веро за съдове. Малко шунка. Според рецептата тук, този домашен шампуан чисти всичко. Страхотна опашка! Какви кичури! Но кой е фризьорът ти? И на мен ми трябва! Дойде ето там! Какво? Вероятно има и друг вход! Хайде! Но тук няма нищо! Само кашони! Разни старомодни фризьорски вещи! Тук няма нищо интересно! Тейлър, добре ли си? Това е невероятно! Трябва да опитате! Жулиет! Тейлър! Алексия! Lady Gigi, Gwen. Hey!
Здравей! Каква страхотна шапка носиш! Здравей! Да, не е лоша, но твоят стил е по-хубав. Не е по моя идея, беше... Това е тайна! Ами, беше измислена от един приятел. Кой приятел? Той е невероятен! Това е най-хубавото, което ми се е случвало! Не знаеш какъв талант има нашият приятел с гребена? Няма друг като него! Виж колко сме бляскави! Вие? Да! Всички сме приятелки! Ще те запозная! Това са Тейлър, Жулиет, Алексия, Лейди Джи Джи и... Ами, и аз! Аз съм Гуен! Здравейте! Аз съм Нила! Какво ти е? Косата ми днес претърпя лек инцидент! Знам какво е! Една преса за малко да ми изяде цялата коса тази сутрин! Толкова си хубава! Изобщо нямаш нужда от никакви фризьори! Хайде! Свали шапката! Не! Каква катастрофа! И какво ще правя сега? Няма от какво да се срамуваш, Нила! Ти си едно много специално котре! Независимо как изглеждаш! Но за косата има само едно решение! Безопасно ли е? Да, напълно! Не се бой! Не съм много сигурна! Смело! Това е страхотно! Супер! Уха! Има си всичко тук! Голям кът за стайлинг! Зона за измиване! Чакалня дори! Това е нашият брокатизатор! Здравей! Аз съм Фабия! Доста бързичко се върна, Гуен! Ами, изникна малък проблем! Е, тогава... По-добре да повикам моя чичо! Фабио! Виж ти, какво си имаме тук? Ами, аз претърпях инцидент с... Слайм. Да, всичко ми се изясни. Виждал съм какво ли не залепнало в коса. Къри сос, дъвка, шоколадови бомбони. Веднъж дойдоха две малки кучета, залепени едно за друго. И си тръгнаха щастливи и бяха по-отделно. Ела пред огледалото и ще видиш какво мога. Спокойно, Фабио е гений. Каква чудесна работа свърши Фабио за приятелката ни! Изглеждаш прекрасно! Добре дошла в клуба!